хора казват, че ще заминат в чужбина. Ако нямаме силна държава, всеки българин, който е в чужбина, е просяк и е поставен да не бъде гледан с добро око, защото ние вече няма да имаме съществуваща държава или тя ще е за присмех на всички други държави. Когато семейството на един човек е за присмех, и той е на присмех. Насякъде, където отиваме, ни питат: ти на кой си момче? Кои са майка ти и баща ти? Кои са родителите ти? По същия начин питат: коя ви е държавата? Ако държавата не управляват тези, мнението на всички за нас ще е такова и ние ще бъдем хора второ качество. Дайте да си върнем държавата. Благодаря ви, с вас сме, ние ще се борим до край за вас. Вие решавате дали сте с нас или ще склоните пред бавното и сигурно мъчително унищожение. Благодаря ви.